Здравейте, аз съм Стиной и добре дошли в нещо видео, в което се намираме в моята работилница. Малко космясал, малко брадясал, но е зима и трябва да се топлим. Весела Коледа между другото. Днес в нещо видео ще анбоксваме подаръци, които белият старец е сложил тази нощ под моята ЛХ, за които аз естествено съм му превела една солидна сума пари по банковата сметка, за което ако жената разбере, ще остана доста дълго време на сухо, но нека да не мислим за последствията, нека сега да анбоксваме подаръци. Ето ги инструментите, заради които няколко елена на дедови Коледа измряха, докато ги довлекат до тук. Това са Девалт, Штрайхмус и Циркуляр. Реално ресърчнах целият интернет, за да разбера кои инструменти такива си струват най-много и доста осъзнах, че на българския пазар няма качествен инструмент от този калибър. Под 1000 лева не е окей за по-професионална работа. Затова се насочих и към Девалт. Малко са по-скъпички, но хората много ги хвалят в интернет. Надявам се и аз да бъда доволен от тях. А сега нека да ги анбокснем. Нека започнем първо с Штрайхмуса. Мамо, колко е тежък! Право не е истина, между другото Циркуляра е доста по-лек от самият Штрайхмус, който пък в сравнение с него е доста по-малък. Имам нужда от нож. Ето го и ножа. Леле, Боже Господи! Това е книжката, не ме вълнува. За момента искам да просто да изкарам този стилопор. Тук имаме още книжки. Оле, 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 оле. Това много тежи, бе! Ето го на Штрайхмуса, който си има и дръжки, което е доста добре, защото наистина си е тежък. Не знам кое го прави толкова тежък, но... Ами тази кутийка е доста лека, не е тя. Не знам какво има. Интересно ми е да разбера още сега. Ламаринка ще да е. Да, това е въздуховода. Добре. Толчва кутия за това нещо ли? Добре, добре. Това е въздуховода, той се слага сигурно някъде ето тук. Или не. Някъде от другата страна. Реално, ето го и него. Това представлява спускаме от тук една дъскичка и тя излиза от другата страна. Супер гладичка. Да видим дали ще функционира правилно. Тук има някакви чаркове още. Това е дръжката за контролирането на височината му на самият Штрайхмус. Но къде се слага тя? Може би ето тук отгоре. Може би. Но дали? О, да. Върти. И слиза лекичко. Виждате ли как слиза? Изглежда доста елементарно цялото нещо, като трудност на работа с него. Ще го видя в последствие. Сега е време да анбокснем и Циркуляра, който наистина се надявам и той от него да съм толкова впечатлен, колкото и от Штрайхмуса. Така. Това мисля, че няма нищо ценно в него. Ето ви Циркуляра, който е вау! Сега да видим как ще го изкараме. За щастие е доста по-лек от Штрайхмуса. Ето го и Циркуляра, изкарал го в камера, за да не се мъча пред вас. Естествено да ви го във времето. Доста съм доволен от него и от първата му
Първото ми впечатление, наистина изглежда доста скъпо. Мамка му стара, такова е. Приончето му е тука, диска, доста е едър. Ще трябва да го сменя най-вероятно, защото ми се иска да бъде доста по-фин. Но ето го, излиза. Тук има няколко кашончета, които все още не съм анбокснал. Искам да го направя пред вас. Нямам идея какво има вътре, естествено, но искам да го видим заедно, защото това е анбоксинг видео. Я да видим сега в този кашон. Да, естествено има релсичка, която се слага така е тук. Естествено ще трябва да калибрирам или да проверя с калибриране целият циркуляр дали е с как трябва, с прави ъгли и прочее, но като цяло всичко изглежда доста и яко. Това е алуминиево, това е метално, няма никаква пластмаса, освен някакви въртележки, които са като на крайниците на самите болчета. Какво имаме тук? Въздуховод за прахосмокачка, за да обира праха. И тук гаечни ключове, за да мога да сменям дискът. Имаме книжка, доста книжки и то доста дебели, така че ще се наложи да четем. Имаме още един кашон, който искам и него да проверя. Охо! Това е предпазителчето с въздуховодче към него. То естествено е наобратно. Но това се слага ето така, по този начин, за да може да предпазва диска и същевременно да дърпа въздух, да върти въздух в него и да обира праха, който се образува. Като цяло това беше в тази огромна кутия с циркуляра. Изключително впечатлен съм на пръв поглед, да видим в последствие. Сега ще трябва да му направя работна маса, така че ще ми е удобен за работа и ще видим в последствие. Ще направя няколко изделия с циркуляра и с штрайхмуса, да видим в последствие дали ще съм доволен от тях или не. Ето това е дъската, която направих отчасти пред вас в това видео. По-тъмното дърво е американски орех, не че идва от Америка, просто такъв му е сорта, той е малко по-тъмен от европейският орех, а бялото дърво е явор и двете дървета са изключително здрави като материал в сравнение с някои други, като борът, който е доста по-често срещан. Дъската е много масивна, много здрава и изключително много и са кефя. Тя е поредната дъска, която правя, защото ако не сте разбрали, тези машини ги анбокснах преди няколко месеца и вече доста време се занимавам с направата на такива неща, чисто като хоби. Нали? Естествено, това е циркуляра и масата, която направих за него, маса, която
ще видите как я правя в видео, което ще кача много скоро в каналът ми. Затова се абонирайте, ако искате да не изпускате. И тук сложих штрайхмуса. Това тук е някакъв временен вариант, но както знаете, всичко временно е за постоянно. Нямам по-силна прахосмокачка, която да издърпва стърготините, които той ги хвърля. Затова, хвърляйки ги насам, се удрят в това OSB и аз след това ръчно се ги избутвам в този чувал, който периодично сменям. Изключително доволен съм, доста ми е практично и ми е удобно да бъде тук, както и масата за циркуляра. Така че доста време ги ползвам вече и съм доста доволен от тях. Наистина, въпреки че ги анбоснах пред вас в това видео, аз вече ги използвам няколко месеца и съм наистина доволен от качеството им на изработка и от начина им на работа. Малко са по-шумни, отколкото ми се иска, но няма как, силни мотори. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, благодаря, че го гледахте и пишете долу в коментарите вашето мнение. До скоро! Чао, чао!